Алкотокс е вашия ефективен съюзник в борбата с алкохолната зависимост. Много хора се сблъскват с алкохолната зависимост. Често тази битка се води тайно и трудно, но вече не е нужно да преминавате през нея сами. Тези капки съдържат мощни растителни съставки, които действат синергично, потискайки жаждата за алкохол. Благодарение на 100% натурален състав и регистрацията в Агенция по храните, Алкотокс са безопасни за вашето здраве и нямат странични ефекти. Възстановяват черния дроб, подобряват състоянието на кожата и кръвоносните съдове и укрепват имунитета. Съдържат съставки, които успокояват нервната система, тревожността и раздразнителността. Можете да ги разтворите във всякаква течност и по този начин да се приема от хора, които не искат или не могат да се борят с зависимостта сами. Помогнете на тялото и ума ви да се освободят от желанието за алкохол. Победете алкохолната зависимост с капки Алкотокс.